си казал. Давай, бе! И така поздравя специално от Иван Версаче, тук ти иска да поздрави снаха си, също така сина си, Димито, също така с брат му, Гагари, за неговата съпруга, за рожденичката, за виновничката на тържеството, за сина и от тая вечер го заявявам най-категорично, моя син не се казва Димчо, а Дими се казва Дими. Иванчо, Дими се казва. Версаче тук, като заявява, сина му не се казва. Ванко, айде. Той го каза. Аз го казах, бе. Айде, никой да бъде Иванко, казвай са. Айде ми зелено яка там ще да оправим. Малко маста. С някой най-хубавата песничка. Айде. Здраве на цялата компания.